Какво правиш? Това ли ти харесва? Престани! Не се тревожи, видях ви да го правите. Здрасти, мамо. Помощ! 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 Кейт! Скъпа, хайде, трябва да тръгваме. Мат, Да, аз съм. той изглежда точно като теб. Кейт! Не, Кейт, не го слушай. Стаята е. Ела с мен. Не го слушай. Кейт, аз съм. Не, Кейт, ела с мен, моля те. Скъпа. Аз съм. Скъпа. Хайде, да тръгваме. Шейн! Какво правиш? Това ли ти харесва? Престани! Не се тревожи, видях ви да го правите. Здрасти, мамо. Помощ! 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 Кейт! Скъпа, хайде, трябва да тръгваме. Мат, Да, аз съм. той изглежда точно като теб. Кейт! Не, Кейт, не го слушай. Стаята е. Ела с мен. Не го слушай. Кейт, аз съм. Не, Кейт, ела с мен, моля те. Скъпа. Аз съм. Скъпа. Хайде, да тръгваме. Шейн! Какво правиш? Това ли ти харесва? Престани! Не се тревожи, видях ви да го правите. Здрасти, мамо. Помощ! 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 Кейт! Скъпа, хайде, трябва да тръгваме. Мат, Да, аз съм. той изглежда точно като теб. Кейт! Не, Кейт, не го слушай. Стаята е. Ела с мен. Не го слушай. Кейт, аз съм. Не, Кейт, ела с мен, моля те. Скъпа. Аз съм. Скъпа. Хайде, да тръгваме. Шейн! Какво правиш? Това ли ти харесва? Престани! Не се тревожи, видях ви да го правите. Здрасти, мамо. Помощ! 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 Кейт! Скъпа, хайде, трябва да тръгваме. Мат, Да, аз съм. той изглежда точно като теб. Кейт! Не, Кейт, не го слушай. Стаята е. Ела с мен. Не го слушай. Кейт, аз съм. Не, Кейт, ела с мен, моля те. Скъпа. Аз съм. Скъпа. Хайде, да тръгваме.
Shane!